Днеска отиваме на крепостта на село Шипково, местността Ветрилницата. Нали така? Местност Ветрилницата. Ето го. Конусообразен връх. От всички страни с много стръмни склонове. Само от северната страна през една седловина се стига до основния ръб. Рид, който върви към хижа Василев, връх Богое и Ушите. Към Южна България, където минава стар тракийски път. После и римски. Сега сме на върха на това съоръжение, което професор Иван Христов е изследвал и е определил като тракийско светилище 9-6 век преди новата ера. Аз забелязвам много площадки терасирани, които обикалят крепостта в концентрични кръгове. До тук две. Най-вероятно имало палисада или външна крепостна стена. Има и няколко могили разкопани в седловината долу. Ето оттам дойдохме. Ето е най-вътрешната крепостна стена, която е станала на каменен разсип. Връх Василев. Ето го седлото пак, където отделя този конусообразен връх с крепостта от основния ред. Надолу в тази посока се стига до крепостта Батън и крепостта Калето на село Калеце. Тук ще обиколим сега от изток, после от юг и от запад се върна от северната страна. Охранителни са били функциите на тази крепост. Най-вероятно пазва точно този път, който се е спускал горе високо от връх Ушите към хижа Василев. Там се разклонявал към Лесидрен, Голяма Желязна, старите селища тракийски, които са били там, и тук насам към село Тердийското. Много широк разсип се е получил, вероятно доста голяма е била стената на това съоръжение. На върха се забелязват два-три ваняшки изкопа. Ето един. Още един. Още един правоъгълен тук. Няма керамика, нито запазили се зидови, но за крепости високо в планината това е нормално. Сега ще пуснем дрон. Пуснем дрон и ще го гледам.